Здравейте! Как сте днес? Тъй като днес е неделя и предстои седмицата напред, обикновено в неделя и то късно след обяд, човек е някакси между новата работна седмица и между неделята, която все още не е свършила. Все още не е дошла вечерта, не е дошла и нощта. И сме наистина някакси между мисълта за новите ни задачи, които предстоят през седмицата, и това все още да си отпочиваме и да знаем, че все още сме в почивния ден, в неделята. Предстои ни завършване на летния сезон, започване на есента, връщане към училище, към задачите ни, към рутината, към ежедневието ни, свързано с това да водим децата си на училище и на други извънкласни занимания, прибиране в къщи, отново на работа и общо взето завъртане на цялото това ежедневие, някакси приключването с тази свобода, която имахме през лятото и което ни даваше възможност да се насладим на хубавото време, на слънцето, на морето, на планината, на екскурзиите и разходките, срещите с любими хора, с приятни такива. Но все още лятото не е приключило напълно. Има още дни, които ще бъдат изпълнени със слънце, почивни такива, в които все още можем да се насладим и на слънцето, и на прекрасните моменти. Но има и хора, които знам, че като цяло може да не се чувстват толкова добре. От гледна точка на това, че в момента нещата, които се случват като цяло в света и в ежедневието ни, с постоянните промени, които някакси не могат да ни оставят да бъдем спокойни, и ние се чувстваме затормозени по един или друг начин, притиснати, неспокойни, неуверени, чувствайки се като притиснати, като приклещени, чувствайки се сами и мислейки си, че само ние сме така, всички останали се забавляват едва ли не и си гледат живота, а ние се притесняваме и не се чувстваме добре. Но всъщност идеята ми днес е да ви уверя, че това съвсем не е така и че не сте сами. Че това, което усещате, което чувствате и с което се сблъсквате, далеч не е нещо изолирано и не е нещо, което се случва само на вас. Бъдете сигурни в това. И за това реших днес малко да почетем в края на почивните дни и преди началото на новата седмица да почетем от една книга, която можете сами да се убедите, като я погледнете. Това е книгата на Джон Кейхол "Път към могъщество и слава", която имам доста време. Тя е много мъничка и тъничка книжчица, но както може да видите, вече цялата с отделени листчета, разлепила се, понеже, както се казва, личи се, че доста я ползва. И този повод и заради това, което си говорихме, ми се иска да прочетем от нея, за да може да тези от вас, които имат нужда, да се почувстват малко по-добре и да разберат, че всъщност наистина не са сами. И така, нека почетем прекрасната, вдъхновяваща малка книжка на Джон Кейхол
път към могъщество и слава. Практиката. Завръщане към вкъщи. Нищо не е нужно. Няма къде да отидеш. Ела си у дома, прашинки. Ела си у дома. Да се завърнеш вкъщи означава да вземеш решение, че сега е моментът и няма път за отстъпление или илюзии. Означава да се вгледаш в себе си, в живота си, мястото си във Вселената, без да влагаш нито надежда, нито отчаяние. Да видиш всичко точно както е. Да видиш себе си какъвто си. Да спреш за миг и просто да се освободиш от всичко. Затова е необходим кураж. Да се видим такива, каквито наистина сме. Не е лесно, нито пък винаги е приятно. Прекарали сме почти целия си живот, опитвайки се да бъдем нещо различно от това, което сме. Да имаме повече пари, повече успехи, да изглеждаме по-добре, да сме по-умни, в по-добра форма. Но през това време сме се отдалечили от самите себе си. Не сме заели конкретна позиция, никога не сме претендирали за нашето си малко къщче от Вселената, колкото и нищожно да е то. Не сме използвали и грам време или изникнала възможност, за да се опознаем и да открием красотата си. Твърде оплашени от това, което бихме могли да открием. Голяма смелост е необходима, за да се вгледа човек в себе си, да поспре времето и да изтрие илюзиите си. Защото когато се вгледаме дълбоко в себе си, може да открием, че не сме толкова успели или красиви, умни или любящи, колкото сме си мислили или надявали. А това е шокиращо. Оглеждайки се отблизо, може да открием, че всъщност сме доста раними, объркани, сами, несигурни. Но е добре да знаем тези неща за себе си. Защо да бягаме от тях? Те са реални. Ако сме напълно искрени със себе си, ще признаем, че сме имали подозрения. Това също е добре. Защото е хубаво да виждаме истинското си лице, а не да тънем в гордост и самодоволство или отчаяно да се опитваме да се превърнем в нещо друго. Освободете се от всичко това. Приберете се вкъщи и се отпуснете. Придърпайте си един стол и се запознайте отново с това, което сте в момента. Аза, който избягвате и се опитвате да промените. Освободете се от тези измислици. Изнервящо е и е в разрез с собствените ви интереси. Може би да бъдете самите себе си не е толкова лошо, колкото сте подозирали. Може да е така, а може и да не е така. Как ще сте сигурни, ако не отделите време да разберете? Крие риск, но алтернативата е постоянно бягство от самите себе си, а това е ужасно уморително и го правите цял живот. Да се почувствате в душата си като у дома си е чудесно изживяване, голяма стъпка, решителна стъпка. Когато се опознаем и се приемем без излишни илюзии, от гърба ни се смъква огромно бреме. Само тогава можем да се научим да се отпускаме истински и да се наслаждаваме на себе си. Точно докато отчаяно се стремим да сме различни от истинската си същност, ние затъваме. Когато заемем някаква позиция, идва свободата. Развиваме нова представа за нас самите, преценката ни се променя. Ставаме по-толерантни към себе си и започваме дори да се харесваме. Недостатъците си и всичко останало. Ставаме по-толерантни към другите хора. Вече не е необходимо да отговарят на очакванията ни, да споделят възгледите ни, да бъдат каквито ние искаме или да живеят по начина, по който ние очакваме от тях. Сега вече има повече място за пъстрота, противоречия, различия. При смекчаването на очакванията ни, свързани с другите, можем напълно да оценим разликата и уникалността им.
Когато не е необходимо да сме нещо различно от това, което наистина сме, и когато другите не е необходимо да са различни от това, което представляват, всичко останало е много по-открито и лесно. Внезапно старият ни начин на преценяване на самите себе си и другите ни се струва толкова абсурден. Нещата са такива, каквито са. Когато се отпуснем и позволим на живота просто да си тече, вместо да го дирижираме, се случва нещо чудесно. Ние оценяваме всичко заради това, което наистина е. Да живеете по този начин не означава просто да се почувствате уютно със самите себе си, но и с живота си. Така, както сме избягали от себе си, така сме избягали и от живота си. Опитвали сме се да повярваме, че е нещо, което не е. Опитвали сме се да го превърнем в утопия, където всяко желание и мечта е трябвало да бъдат изпълнени. Имаме тази изградена представа за живота си и когато той не отговаря на очакванията ни, се депресираме, обезкуражаваме, обезверяваме. Живеем в илюзия. Искаме животът да бъде какъвто мислим, че трябва да бъде. Може да бъде или ще бъде. Страхуваме се да го погледнем директно. Страхуваме се от това, с което може да се сблъскваме. Спомнете си времето, когато сте били малки и сте си представили какъв ще бъде животът ви, като пораснете. Вие вече сте големи. Ето, това е. Животът е щастие. Животът е тъга. Животът е наслада. Животът е печал. Животът е здраве. Животът е болест. Животът е успех. Животът е провал. Животът е вълнение. Животът е скука. Животът е постигане на целите. Животът е неуспешно реализиране на целите. Животът е приятели. Животът е самота. Животът е объркване. Животът е сигурност. И точно това му е хубавото. Това разнообразие. Животът е такъв, какъвто е. И ако спрете и погледнете отвъд илюзията за това какъв трябва да е, и го изследвате отблизо, ще откриете, че това разнообразие крие изумителна красота и доброта. Имаме живота си. Имаме нашето съществуване. Имаме тяло и ум. Това е ценно. Притежаваме свободна воля да избираме мислите и действията си. Това е чудесно. Ние сме на пътешествие. Вълнуващо и ужасяващо. Пътешествието ни включва възходи и падения, надежди и страхове. Но е приятно. Това, че светът е добър, не е просто някаква случайна идея. Светът със сигурност е добър, защото можем да усетим неговата доброта. Приятелство, блестящо синьо небе, правене на любов, деца, които играят, снежинки, залез, мили жестове. Весели шеки, плаж, дървета, горещ летен ден, хубав филм, сън в събота сутрин, прекрасна музика, вкусна храна, да окажеш помощ на някого, да седиш пред огъня, когато бурята вилнее вън. Можем да изреждаме до безкрай и пак само ще сме се докоснали до добротата, която човек може да усети във всеки един ден от живота си. Да се почувстваме уютно в живота си означава да се пробудим, да се разтърсим силно и да осъзнаем, че не виждаме добротата само от време на време. Напротив, сблъскваме се с нея доста често, почти постоянно, ако наистина човек обръща внимание. Трябва да почувстваме, че е чудесно да сме на този свят. Колко прекрасно е да виждаме жълто и синьо, червено и черно, лилаво и зелено. Цялата тази цветност е предназначена за нас. Вкусваме сладко и горчиво. Притежаваме тези усещания и ги заслужаваме. Те са добри. Виждаме смяната на сезоните. Виждаме нощта и деня.
Слънцето и Луната. Всичко това е добро и подхранващо, но животът не винаги е добър, не винаги е приятен и весел. Не, понякога може да бъде крайно гаден и нечестен, но това също е животът. Почувствайте се като у дома си. Освободете се от всякаква горчилка, разочарование, безпокойство или раздразнение и позволете на слънцето да ви погали и стопли с очите си. Може да няма хайвер, но пък винаги има гореща чиния супа, която ще ви нахрани. Ако е студено, сложете си пуловер. Ако е тъмно, запалете лампа. Ако се чувствате самотни, извикайте приятел. Ако сте болни, вземете лекарство. Може да не изглеждате като филмова звезда, но не сте и чудовището Франкенщайн. Може да нямате толкова късмет, пари, любов или здраве като някои други хора, но все пак светът е пълен с толкова доброта, която да ви изпълни, ако й позволите. Освободете се от всички илюзии и се почувствайте като у дома си. Животът се случва постоянно. Разлива се щедро около вас всяка минута, всеки ден. Почувствайте се уютно в кожата си и му се насладете. Да почетем още малко. Превържете раните си. Превържете раните си. Дръжте се достойно. Величието ви ще си тогаси. Обичайте се, както ви обичам аз. Уважение ми покажете и раните си забравете. И без превръзка да има рана, оставете да тече кръвта. Да тече, за да остана свят светец с кръв да стана. Да обичаш себе си не е проява на щеславие. Жизнено важно е, като храна и вода. Наш дълг е да се приемеме и обичаме дълбоко, изцяло, безрезервно, да се подготвяме като булка за младоженеца, да се излекуваме от всякакъв срам, съжаление и горчевина, да се считаме за специални, да съзнаваме високата си стойност, да чувстваме, че имаме отредено място и роля в тази вселена. Да правим нещо по-малко означава да отричаме задачата, за която сме родени. Ако искаме да познаем достоинството и благородството си, трябва да се научим да обичаме и оценяваме чудото на това, което представляваме точно в този момент. Търсенето ни на смисъл и хармония в Вселената не може да започне от другаде, освен от самите нас. Ако се провалим в това, значи се проваляме във всичко. Ако успеем, ни се открива много повече. В една прекрасна пролетна утрин гледам през прозореца към цъфналия кучешки дрян. Великолепен е. Изпих си кафето и се готвя да започна да пиша, но ето, че дрянът настоява за моето внимание. И аз съм изкушен. Всяка година цъфти все по-величествено, а тази сутрин сякаш изнася представление. Наблюдавам го и това ми носи неимоверна наслада. Не се взирам и не търся в него недостатъците, въпреки че съм сигурен, че ги има. Не си казвам, това цветче е красиво, другото бива, онова можеше да е по-голямо, а това тук не е така добре оформено. Или тази вейка е твърде крехка, онази твърде къса, този клон е прекалено дълъг и смешен, изглежда не на място. Не го правя. Просто седя и го оценявам. Заради това, което е. Наслаждавам му се цялото си същество. Изведнъж писането не ми се струва толкова важно тази сутрин. Това ме кара да се замисля. Трябва да взема важно решение. Не съм ли толкова красив, колкото е всяка звезда от галактиката? Така уникален, както бурята вилняла през нощта преди няколко дни. Така ведър и сияен, както зората на новия ден. Питам се, красив ли е дрянът или не е? Отговарям, да, красив е. Развълнуван съм също, тъй като решавам да си задам същия въпрос.
Или съм красив, специален и уникален, или не съм. Кое е вярното? Няма междинен отговор. Няма спасително средно положение. Човек не може да има двама любими и да бъде отдадени на двамата. Няма го равнодушното, патетичното. Част от мен е красива, а другата не е. Няма го невротичното. Всичко ще ми е наред веднага, щом се променя, стана по-добър, отслабна, изкарам повече пари. Няма да правя компромис. Не мога да направя компромис, защото осъзнавам, че ще се обърне срещу мен. Не. На въпроса трябва да се даде отговор и това трябва да стане днес, сега, на момента. Или съм красив, специален, уникален, или не съм. Кое от двете? Има определящи моменти в живота на човека, когато трябва да бъде взето някакво решение и няма връщане назад. Затворил съм вратата след себе си и сега няма изход. Не мога да помръдна нито напред, нито назад, докато не дам отговор. И така отговарям дръзко. Очудвам се на дързостта си, очудвам се, че не давам плах отговор, а уверен и сигурен. Аз съм красив, специален и уникален. Такъв съм. И след като съм го заявил, внезапно откривам, че наистина е така. Сега го виждам ясно, не с интелекта или разума си, а с дълбочина и увереност. Чувствам го дълбоко в себе си, сякаш съм го знаел цял живот. Изведнъж всичко засиява. Адрианът смели ми се, сякаш казва: какво чака толкова дълго? Птиците усмихват ли ми се? Бил ли съм внезапно посветен в някаква тайна? Като че ли в миг от мен се е вдигнал товар и се чувствам свободен и лек. Хайде да поговорим за рани и белези, тъй като в този момент се обичаме дълбоко. Неприятен, емоционално зареден инцидент може да ви накара да се срамувате 5 минути, а усещането да не отшуми 40 години. Срам е името, което даваме на чувството за малоценност и неспособност. Това е често срещано, усъкътяващо състояние и не подхожда на тези, които искат да вървят по пътя на красотата. Един брак се разпада, загубвате работата си и не сте в състояние да си намерите нова. Любим или близък приятел ви се присмива. Надебелявате, гледате се в огледалото и не харесвате това, което виждате. Проваляте се в нещо, което е било важно за вас. Разочаровате някого. Някой ви разочарова. Пътешествието ни през живота включва и такива моменти, в които сме вътрешно наранени. Може да сте сигурни в това. Обичам да ги наричам бойни белези. Но раните са, за да бъдат излекувани, а ние да станем по-силни. Не трябва да се срамуваме от това да претърпим провал или да бъдем наранени. Животът е епическа одисея. Битки се печелят и се губят. Възможности се изпускат и се сграбчват. Човек има сполуки и несполуки. Ако нямате белези, моменти, в които сте се борили с срама, ако нямате горчиви съжаления или унизителни провали, то тогава що за живот сте живели? Не сте от моето племе и нямате място на масата ми. Сядам на маса само с тези, които са се проваляли и успявали, чието бойни белези покриват телата им и които са горди, че са преживяли. И то величествено всичко, което животът им е предложил. С тези, които са превързали раните си и са продължили напред. Но срам, който ни трови упорито, не е полезен и в този случай трябва да бъдем бдителни. Такъв срам разкъсва и наранява душата. Сякаш човек е погълнал бодлива тел и при всяко движение усеща в себе си. Дори ходенето до кварталния магазин може да се превърне в мъчение, когато сме така наранени. Просто трябва да се почувстваме живи и свободни. И така аз потеглям на пътешествие, за да превържа раните си и да преоткрия целостта си. Но какво да правя с недостатъците си, неспособностите си, какво да правя с тях? Те съществуват. Решавам да ги обичам, да ги приема като част от това, което съм. Да вярвам, че съм красив не въпреки тях, а заради тях. Те са част от уникалността ми като маркировка на диво животно. Те са моят отличителен белег, правят ме реален. Раните зарастват,
когато прощаваме на себе си и на другите заради нашата хуманност. Позволяваме на себе си и на другите да претърпяват провали и да грешат, да не са перфектни. Прощаваме си за пропуснати възможности, грешни решения. Прощаваме си за всички минали и бъдещи грешки. Осъзнаваме ранимостта и крехкостта си. И то далеч не като проява на слабост, а като част от това, което сме. Нашите чудатости и особености, всички те ни правят уникални, специални и красиви сме, заради хуманността си, не въпреки нея. В действителност точно в това се крие истинската ни красота. И нека не се оплакваме горчиво всеки път, щом сме наранени. Вижте даровете, които идват с раните. Обновяват ни като пролетен дъжд. Приносът им е неизмерим. Ставаме по-добри благодарение на тях и освен това, раните зарастват. Но ако раната не оздравява, тогава какво? Оставете я да кърви. Оставете я да кърви и да пропие земята с болката и тъгата си. Но нека да няма съжаление или горчивина. Ако успеете да направите това, то болката ви ще се превърне в дар. Всичко ще се облагодетелства и подхрани от пречистващата й сила. Дарете я с радост. Всеки в един или друг момент трябва да понесе известен товар. Никой не е имунизиран. Това е законът на съществуването ни. А някои носят по-тежък товар от други, това също е закон. Задачата ни не е да го разберем, а да вървим по пътя, който сме поели. Съзнателното страдание също носи своите радости и награди. Има тайни, които се разкриват тук и никъде другаде. Ако сме направили всичко, което е във възможностите ни да поправим нещата, ако сме се трудили много, ако сме се молили за напътствие, вслушвали сме се и сме следвали насоките, ако сме се очистили от всяко съжаление, самосъжаление, депресия, гняв или негодование, ако сме направили всичко това и пътят ни все пак води към долината на тъгата, то пригответе се за пътешествието. Допрете чашата до устните си и пийте. Не моята воля, а твоята се превръща в наша мантра и смело се впускаме напред, знаейки, че и по този път има дарови и съкровища. Рана, неопетнена от съжаление или горчивина, е благословена с дълбоко страдание и разбиране. Виждаме човешкото състояние, включително и нас самите, болката и чуждото страдание толкова дълбоко в нас. Внезапно съзираме стотици хиляди в много по-тежко положение от нашето, а през цялото време сме си мислили, че нашето страдание е огромно. Сега се чувстваме засрамени, тъй като осъзнаваме, че сме благословени. Раната се превръща в нов прозорец, през който виждаме света възроден. И освободени от вглъбеността в самите себе си, ние се дивим на удоволствията и чудесата, които сега виждаме. Приятел на гости, ароматът на свежи цветя, звукът от дъжда по покрива. Тези неща ни докосват и ни правят щастливи. Парадоксално е, но животът ни компенсира повече през това време. И ние се чудим защо въобще някога сме се тревожили за толкова тривиални неща в миналото. И благодарим на Вселената за това, че сега сме благословени. Но ако незарасналата рана е замърсена от самосъжаление, гняв, негодование, горчивина, то тогава определено вървим по адски пътища и тързанията ни са големи. Вътрешни демони ни измъчват, присмиват ни се и тъгата ни поглъща. Всичко ни се струва грозно, слънцето, луната и всички красиви неща остават скрити за нас и пътят не крие никакви радости или съкровища, тъй като това е път на тъмнина и смърт. Но винаги има изход и за да го достигнем, трябва да минем през самите себе си. Велика и свята е мистерията, която ни показва тези неща и ни указва пътя към светлината. Това прочетохме днес от прекрасната, малка и много употребявана от мен книжка на Джон Кейхол.
наречена път към могъщество и слава. Надявам се, че всеки е намерил нещо за себе си вътре в книжката и от това, което прочетохме. Надявам се, че все на някого нещо му е било полезно и му е помогнало, макар и за кратко, да види светлина в тунела, да се почувства малко по-добре или най-малкото да не се чувства вече сам. Всички сме едно. Всички сме едно цяло и ако някой страда, страдат и останалите. Ако някой се чувства добре, чувстват се добре и останалите. Свързани сме във всичко, което правим, което мислим и което говорим. Затова нека се опитаме през новата седмица думите, мислите и действията ни да бъдат не по-успешни, а по-добри и по-красиви. До скоро!